Здравейте! Днес ще ви разкажа за дълбоката символика на иконите в германския манастир Свети Иван Рилски. Още на входа ни посреща образа на Рилския чудотворец, поставен тук, за да напомня, че именно в Лозенската планина светец е пребивавал в пост и молитва преди да се оттегли в Рила. В горната част изобразени Исус Христос, Богородица и Свети Йоан Пратеча. Тяхното присъствие подчертава ролята на Свети Иван като небесен ходатай, който се застъпва за нас пред Бога. Бялата брада е символ на мъдростта и духовната чистота, а монашеската мантия и качулката бележат неговото смирение и напълно отричане от светската суета. Кръста в ръката му символизира победата над изкушението и следването на Христовия път. В другата ръка свитъка съдържа част от неговия завет, духовната основа на българското монашество. Малките изображения отстрани разказват за неговите подвизи. Учелничеството в пещерата, изцелението на болните и знаковата среща с цар Петър казала превъзходството на духовното над светската власт. Тази икона не е просто изображение, а символ на смирение и силата на духа. Свети Иван Рилски остава стълб на вярата и вече небесен пазител на България. Знаете ли, че това е било едно от любимите места на българските царе? Фердинанд и Борис III. Те не само са посещавали често манастира, но и активно са подпомагали неговото обновление. В двора ще видите огромни секвои, посадени собственоръчно от самия цар Борис III преди десетилетия. Запознайте се с Писана. В манастирите котките са на особена почит още от древността, те са приемани за стражи на святото място. Тъй като мишките застрашавали зърното и ценните ръкописи, вярвало се, че манастирската котка не просто лови гризачи, а пази самото Божие Слово. Според преданието, заради своята вярност, котката е получила благословията на Богородица и тя е единственото животно, на което е позволено да влиза в храма, но не и в олтара. Когато прекрачите прага на манастирската църква, първото, което спира дъха, е иконостасът. В православната традиция той не е просто стена от икони, а границата между видимия свят и невидимия Божи свят. Иконостаса в германския манастир е шедьовър на дърворезбата, пресъздаваща изгубения рай. Тук всеки детайл е символ. Лозата е образа на Христос, а птиците, вплетени в клоните, са човешките души, намерили пристан в Божието Слово. Златото не е за разкош. То е символ на божествената енергия, тъй като не хвърля сянка и не се променя, то напомня, че Бог е светлина от светлина. Централният вход към олтара са царските двери. Отворени по време на литургия, те символизират, че чрез Христос пътя към Царството Божие е открито за всеки. Царския ред или най-големия ред са показани важните икони за молитва. Вдясно е Исус Христос, вляво Света Богородица. Патронният ред, веднага до Спасителя, е иконата на Свети Иван Рилски, небесният покровител на манастира и застъпник на българския народ. Празничен ред, или така наречен над царските икони, тук са изобразени 12-те големи християнски празника, подредени хронологично, които разказват земния път на Христос. Най-горния представя апостолите, обърнати към централната икона на Христос, което символизира тяхната непрестанна молитва за света. Пред всяка голяма икона виси кандило. В пламъкът му символизира божествената светлина, която светците излъчват, и горещата вяра, която не бива да угасва. Много благодаря, че гледахте. Надявам се този разказ да ви е харесал. Ако е така, натиснете лайк бутона и коментирайте под видеото. Ще се радвам да се абонирате за канала, защото така ми помагате. До скоро!